И здравейте хора, днес ще играя в FIFA и ще опитам днес да стана 90 оверал, защото съм 88. Ще играя в футболни мачове и ще гледаме резултата и ще видим всеки мач колко гола сме вкарали и ще се добрием. И пишете в коментарите кой е по-добър. Марто или Илия? Марто Кирилов или Илия с неговата сестра? Имаме подарък. И само тези подаръци ми дават и това. И кой ще... Бразилия. Роналдиньо. И хора, ще отворим едно пакетче да видим какво ще ни се падне от пакетчето. Тук нищо. Вижте хора, какво ще ми се падне. Имам толкова пари и отбора на Манчестър Юнайтед. Да ви кажа, че вчера получих Де Бройне. И станахме 90 овералта. И вече имаме 7 милиона и... Да видим какъв футболист може да си купим от Португал. Имам пари за Кристиано Роналдо да ви кажа и ето ми го отбора, който е вече 90 овералта.
И първо ще играя с един отбор, който не знам защо, ама... И хора, играем в футболния матч. Вземи тази топката. Добронят. Дали ще има го? Ако искате, може да играем Roblox, ако искате, ще играем играни Chapter 1 или Chapter 2 или Chapter 3. Само вратарят ти е малко силен. И ще опитаме. Вчера от Дебройнът ми се падна от едно пликче. Дебройнът... Това беше малко тъпо. Мисля да правя смилна, но сега не искам. Кой ви е любимият отбор и пишете в коментарите. Кой ви е любимият отбор?
Пишете кой ви е любимият отбор в коментарите, защото не видно винаги отбора на Кристиано, където ходиш. И пишете кой ви е любимият футболист. Всеки май знае, защото аз имам Кристиано Роналдо в отбора, затова съм Манчестър Юнайтед. Знам, че сега играе в Ал Насър. Че харесвам Кристиано. И събирам за Кристиано 102. И понякога, вчера мен ме спънаха, когато играх в FIFA и съдията избра Техен. Се прави така някой там, който беше там Ронaldinho, например, сега, защото е там Ронaldinho, винаги никога не е спасал. Никога не е взема топката. Нашия канал се казва Лио и Алекс и абонирайте се. И той ми е приятел. И вчера играхме Грани 1 и днес ще го питам дали иска да играем Roblox. Се ми спасява топката. Хора, правя смени, за да вкараме гол, защото миналия път, когато сложих сол, той ми даде късмет и вкарахме и бихме Барселона. И ни вкараха. После ако искате да ще играем Шампионска лига, аз да ви кажа, че съм ПСЖ след този матч. Дальше Макалер! Много обичам от корнерите да изпълнявам дори прак свободните. Смислите!
поредни мачи са. Все когато правя... И това беше. И до другия път. Чао!